Най-много си харесвам дупето. Аз съм Атижа, на 28 години съм и съм от град. Завършила съм в Wilkes University с Bachelor's Degree в Accounting и магистратура имам за бизнес администрация. Работя в семейния си бизнес като акаунтант. Това е ужасно скучно. Аз съм родена да бъда поп-фолк певица. Сама се продуцирам и вече имам няколко песни пуснати и съм убедена, че ще стана звезда. Най-много си харесвам дупето. Направила съм процедура, където се казва BBL, който ти взимат мазнините от тяло и ги натрупват отзад. Big Brother, обичам да се обличам така и всичкото това ще бъде твое.